Основи на програмирането с C++. Здравейте! Бих искал да ви поздравя за решението ви да се научите да програмирате чрез лекцията Основи на програмирането с C++. Аз съм Андриан Минчев и съм вашият инструктор в това начинание. С удоволствие ще ви представя основите на този мощен език за програмиране. В тази презентация ще ви запозная с ключовите концепции и функционалности на C++, които ще ви помогнат да разберете основите на програмирането и да започнете да създавате собствени програми. Започваме днешният урок с едно леко намигване към програмистите. Сега, без да губим повече време, нека започнем с разглеждането на тази увлекателна и полезна тема – основите на програмирането с C++. Какво е C++? C++ е мощен език за програмиране, който се използва широко в софтуерната индустрия. Той е разширение на езика C и предлага много допълнителни възможности и функции. Ето някои от основните характеристики и предимства на C++. Обектно-ориентирано програмиране, C++ поддържа принципите на ООП, което позволява създаването на класове и обекти. Това позволява по-структурирано и модулно програмиране, като се улеснява преизползването на код и се повишава поддръжката и разширяемостта на програмите. Силна връзка с езика C. C++ има силна връзка с езика C и може да използва C библиотеките и код напълно съвместимо. Това позволява на програмистите да използват вече съществуващи C код и библиотеки в своите C++ програми, като в същото време внасят по-напреднали функционалности. Поддръжка на разнообразни програмни парадигми, C++ предлага гъвкавост в програмирането, като поддържа не само обектно-ориентирано програмиране, но и парадигми като процедурно програмиране, генерично програмиране и функционално програмиране. Това дава възможност на програмистите да избират най-подходящия стил за тяхната конкретна задача. Ефективност и близост до машинния код. C++ е известен със своята ефективност и близост до машинния код. Това го прави подходящ за разработка на производителни и ресурсоемки приложения, като компилатори, игри и системен софтуер. Разширяемост и модулност. C++ предлага възможност за създаване на модули, които могат да се компилират и използват независимо един от друг. Това улеснява разработчика на големи проекти, като позволява екипи от програмисти да работят по различни части на приложението едновременно. Какви са основните концепции на програмирането? Всеки един език за програмиране работи с променливи и типове данни в C++. Променливи в C++, деклариране на променливи. Декларирането става, като се посочи типът на данни, които ще съхраняваме в променливата и след това обозначиме нейното име. Ето няколко примера. Това са 4 различни променливи. Първата от тях е тип integer, което означава, че ще съхраняваме цяло число. Float, плаваща запетая, char, отделни символи и boolean, което означава, че съхраняваме само единица или нула, или още обозначени като истина и лъжа. Променливи и типове данни. Основни типове данни са целите числа, числата с плаваща запетая, символи и булеви стойности. Оператори в C++. Операторите могат да се разделят в следните групи. Аритметични оператори за извършване на аритметични действия. Сравнителни оператори за
осъществяване на сравнение между данни. Логически оператори, оператори за присвояване на стойност и побитови оператори. Условни оператори. If-else. Конструкцията се използва за изпълнение на код в зависимост от определено условие. На картинката виждате и правилния синтаксис за нейното имплементиране. Конструкцията switch използва се за избор на изпълнение на код в зависимост от стойността на променлива или израз. Отново на картинката можете да се запознаете с правилния синтаксис. Важно е да отбележим, че можете да комбинирате if-else конструкции и вложени switch конструкции за по-сложни условия. Цикли. For цикъл. Използва се за повтаряне на определен блок код за определен брой пъти. На картинката виждате правилния синтаксис. While цикъл. Използва се за повтаряне на определен блок докато дадено условие е истина. Виждате и синтаксиса. Do while цикъл. Той се използва за повтаряне на определен блок код поне веднъж и продължава да се повтаря докато дадено условие е истина. Ако условието не може да се изпълни, то със сигурност си гарантираме поне едно изпълнение на този цикъл. Ето и правилният синтаксис на картинката. Важно! Можете да използвате оператори като break и continue за контрол върху циклите и за прекъсване или пропускане на итерации. Масиви. Масивът представлява структура за съхранение на последователност от елементи от един и същи тип. Масивите са полезни, когато искаме да съхраняваме множество данни от един тип и да имаме достъп до тях по индекси. В C++ масивите се декларират с указване на типа на елементите и размера на масива. Индексите в масивите са базирани на 0, като първият елемент е с индекс 0. Пример за деклариране и използване на масив. Можете да се запознаете с картинката по-долу. Важно! Трябва да бъдете внимателни при използване на масиви, за да не повишавате границите на масива и да осигурите достатъчно място за съхранение на елементи. Трябва да бъдете внимателни при използването на масиви, за да не превишите границите на масива и да осигурите достатъчно място за съхранение на елементите. Съществуват едномерни и многомерни масиви. Многомерните масиви в C++ предоставят възможност за съхранение на данни във форма на таблица с редове и колони, което позволява работа с структури от повече от една размерност. Функциите. Функциите представляват блокове от код, които извършват определени операции и могат да бъдат извиквани от други части на програмата. Дефинирането и използването на функции в C++ помагат за структуриране и организация на кода, като позволяват разделяне на задачите на по-малки, лесно управляеми части. Функциите могат да приемат параметри, входни данни, да извършват изчисления и да връщат резултат, изходни данни. Пример за дефиниране и използване на функция можете да видите на картинката по-долу. Важно! Функциите в C++ могат да бъдат декларирани и дефинирани преди тяхното използване, както и могат да се импортират чрез отделни файлове. Разделяне на декларациите и дефинициите. Функциите в C++ без връщан тип и с връщан тип. Функциите могат да бъдат дефинирани и използвани без връщан тип, void, когато не е необходимо да се върне резултат от функцията. Пример за функция без връщан тип. Можете да видите на картинката по-долу. Функциите могат също да имат и връщан тип, който определя какъв резултат да бъде върнат от функцията след изпълнението й. Пример за такава функция можете да видите на картинката. Важно! Връщаният тип на функцията трябва да съответства на декларирания тип и когато функцията има връщан тип, трябва да се върне стойност с помощта на оператора return.
Обекти и класове в C++. Обектите и класовете са основни концепции в обектно-ориентираното програмиране, което позволява организация на кода около обекти, които представляват инстанции на класове. Класът представлява шаблон или дефиниция на обект, който съдържа свойства, член данни и операции, член функции, свързани с този обект. Обектът е конкретен екземпляр или инстанция на класа, създаден на базата на дефиницията му, като притежава конкретни стойности за свойствата и може да извършва операциите на класа. OOP позволява създаване на абстракции, капсулиране на данни и функционалности, както и наследяване и полиморфизъм. Пример за дефиниране на клас и създаване на обект можете да видите на картинката. Важно! Класовете могат да съдържат и други конструкции, като конструктори, деструктори, статични член данни и други, които позволяват допълнителни възможности при работа с обекти. Завършваме днешната лекция с един забавен виц. Жена буди мъжа си, програмист, посред нощ. Скъпи, студено ми е, да затворя ли прозореца? Не затваряй, само го минимизирай. Благодаря ви за вниманието и ако имате нужда от допълнителна информация, можете да се свържете с мен на посочения имейл адрес.